Здравейте, уважаеми зрители! На 20 април вие сте с емисия новини на регионална телевизия Добрич. Област Добрич е сред 10-те области с най-високо ниво на безработица, заедно с Шумен, Враца, Видин и други региони в страната. Това сочат данните на статистиката за 2016 година. През 2016 година икономически активните лица на възраст 15-64 навършени години са 81 200 души или малко над 69% от населението на същата възраст. В сравнение с 2015 коефициентът на икономическа активност в тази възрастова група пада с 1,6% пункта. Общият брой на заетите лица достига 75 000 или 48,6%, което е под средното ниво за страната над 49%. Безработните лица са 7900, от които 4300 са мъжете и 3700 жени. Коефициентът на безработица при икономически активната възраст е 9,5%, което нарежда област Добрич сред 10-те региона в страната с най-високо ниво на безработица. Заетите лица с висше образование в област Добрич са близо 19 000 души, като коефициентът на заетост там е около 70%. В сравнение с 2015 той се запазва. За страната е над 71%. С за и против Крумовите закони започна дебатът между ученици в Деня на отворени врати в Съдебната палата на Добрич. Инициативата е посветена на Деня на Българската конституция 16 април. Симулативен наказателен процес, викторина и дебати бяха само част от проявите в Деня на отворени врати на Съдебната палата в Добрич, който се проведе днес. С инициативи като днешната се надяваме все повече граждани да добиват непосредствени впечатления от институцията и увереност, че тя действа в полза на обществото. Междуучилищен дебат на тема «Обществото иска връщане на Крумовите закони» се състоя в рамките на инициативата. Участниците са излъчени след състезание за решаване на правни казуси, проведено в рамките на образователната програма «Съдебната власт, информиран избор и гражданско доверие», отворени съдилища и прокуратури. Без значение кой на коя стълба стои на обществото, Крумовите закони са за абсолютно всички и най-важното е, че България се изгражда всъщност като държава благодарение точно на Крумовите закони. Нема смятате, че Крумовите закони са решението. Това е едно варварство, това е връщане към средновековието. Ние се стремим към демокрация. Стремим се да има равенство за всички. И вие ми казвате, че ако отрежем една ръка, примерно, или нека да отсечем главата на някой на площада, е решението. Не е правилно. Всеки заслужава втори шанс. Във втората част на дебата младежите спориха дали прикриването на престъпление може да бъде морално оправдано. След обяд учениците пресъздадоха съдебно производство за грабеж. Наказателно общ характер, дело номер 111-2016 година. Драган Иванов Цанков, Иванка Драгомирова Павлова. Процесуално допустими се направените искания от пострадалите за конституирането в качеството на частни обвинители. В симулативния процес младежите влязоха в ролите на всички страни по наказателното дело. Панорама на средните училища се проведе днес в Младежки център Захари Стоянов. Участваха 16 учебни заведения, които представиха актуална информация за условията, сроковете за кандидатстване, класиране и записване за предстоящата учебна година. Елена учи в професионалната гимназия по аграрно стопанство и днес представя своето учебно заведение. Най-новата специалност там е агроеколог. Първата професия е след 7 клас е фермер, производител на селскостопанската продукция. Втората е техник на селскостопанската техника, специалност механизация на селскостопанството. Яна представя ветеринарната гимназия в Добрич и специалностите й. Ветеринарен техник, ветеринарен лаборант и техник-технолог по качество на храни и напитки. От малка се обичам кученцата и искам да се занимавам с тази професия. Когато е порасна. Аера. Момиченце. Кандидат-гимназистите пък имаха възможност да се запознаят с традициите и иновациите на всяко училище и да преценят къде да продължат образованието си. Еми, разглеждам, взимам брошури, ветеринарната. А защо не я си избрах? Защото обичам животните. В рамките на панорамата се състоя среща и с бизнеса. Ученици и бизнеса трябва да вървят ръка за ръка. Една от формите е стажанството, практиката, която евентуално ние като ветеринарни лекари може да предоставим познанията си и натрупания опит на учениците. Завършващите седмокласници в Добрич тази година са 656, а предвидения пример е за 910 ученика, тъй като се предвиждат и ученици от други градове на областта.
Националният литературен музей представя в Добрич своята изложба «Литература и памет», събрала най-ценни експонати от фондовете на институцията. Тя е посветена на 40-годишнината на музея и е подредена в дом-паметник Йордан Йовков. Посетителите ще видят знакови или непоказвани до сега експонати, свидетелства за нашата литературна история, част от бита на нашите големи писатели. Сред тях са мастилницата на Алеко Константинов, възстановка на част от кабинета на Павел Яворов. Опитвайки се да разчупят общоприетото, че за един писател най-важни са книгите му и досегът с неговото творчество, авторите на изложбата показват и онази памет, закодирана във вещите, от лирата на поета и венеца на неговата слава до револвера на смъртта. Това са пистолетите, с които се разиграла драмата между Лора и Яворов. Още повече, че този музей в момента е затворен за посетители. На Славейков пишещата машина, на Мара Белчева писма до Пенчо Славейков, също така на Елин Пелин вещи, документи, които до сега не са показвани пред публиката. Един от акцентите на изложбата е масата, част от интериора на Славейковия дом, на която през април 1879 година е подписана Търновската конституция. От фондовете на музея са подбрани и ценни образци на изобразителното изкуство. Картини на известни български художници, чието творчество е вдъхновено от произведения на български писатели. Изложбата ще гостува в Добрич до 15 юни. Премиера на Аладин ще направи кукления театър в Добрич. За първи път играта е поверена изцяло в ръцете на актьорите, които ще изпробват въображението си, сподели режисьорът на спектакъла Леонард Капон. Известният режисьор Леонард Капон постави на сцената на Държавен куклен театър Дора Габе в Добрич спектакъл Аладин. Духът на любимеца на малки и големи не е излизал на добричка сцена от 19 години. Сега обаче приказката ще бъде представена по нов начин. Това е едно представление, което е много подходящо за актьори, които обичат да се кефят на работата си. То е направено като едно съревнование между двама актьори, които изпробват въображението си. Приказката дава възможност да преплетем темите за приятелството, казва режисьорът. Затова наистина ли е чак толкова хубаво да има някой, който да не изпълнява всички желания? И кое е все пак по-интересно, сбъднатата или несбъднатата мечта? В ролята на Аладин е младата актриса Мила Боянова. Духът се изпълнява от Румен Куртев. Актьорският състав е млад, но изключително амбициозен и се справя много добре, сподели Капон. Премиерата ще е на 24 април от 18 часа. Това бяха новините на телевизия Добрич за днес, уважаеми зрители. Останете и с прогнозата за времето, която следва. От мен приятна и спокойна вечер. Най-хубавото време е прекараното в гостилница Стария Добрич. Жълт кот е обявен за утре край морето. През нощта и сутринта се очаква усилване на вятъра от запад-северозапад с пориви 15-18 метра в секунда. Ще последва временно отслабване, след което късно след обед и вечерта вятърът отново ще се усили с посока север-северозапад и пориви от 15-18 метра в секунда. Полусилен остава вятърът в останалата част от област Добрич. Ще духа от запад-северозапад. Времето ще е облачно и дъждовно с максимални температури около 7 градуса, минимални 1. В събота ще е предимно ясно и слънчево. Вятърът ще отслабне на моменти до тих. Максимални температури около 12 градуса, минимални минус 1. В неделя утрото ще ни посрещне със слънце, но постепенно ще се заоблачи и след обяд ще започнат слаби превалявания от дъжд. Ще духа доумерен северозападен вятър. Максимални температури около 13 градуса, минимални 2.
Община Свети Георги, град Каварна. Една традиция се завърна с притегателна сила за истинските ценители на всичко българско и родно. Механа Свети Георги. Най-истинската и уютна механа, съчетание от стил и вкус, автентична обстановка, традиционна българска кухня, хубави напитки и народни ритми. Тук ще усетите домашният уют и истинското добруджанско гостоприемство. Механа Свети Георги разполага със 150 места в две зали. Организира семейни и фирмени тържества, сватби и кръщенета, рождени и имени дни и всички поводи за среща с приятели и роднини. Разполага и с хотелска част. Механа Свети Георги. Вашата механа в началото на Каварна.